Аня? Аз искам това. Ема, какво ще пожелаваме на Аня? Какво да пожелаваме на Аня? Да е здрава? Какво и да има и какво да има? Късмет. Кристи, ти какво ще пожелаеш на Аня? Намисли ли си желание? Какво ще ти пожелаеш? Браво, Криста! Браво! Браво на децата! Боби, гледай към тата. Виж къде е тата. Боби, ей там тата се показва. Нещо да откриеш дупката.